Така. Толкова място имаш ли, бе? iPhone ли? Има 30 гигабайта свободни. Мали... Не, аз снимам и ги префърлям на компа. Приятно. Да, добре. На два мотора е лесно. На един обаче... Да. Брат, дръпнах рейса. Дръпнах рейса. А? Как е? Как така ще пръстиш гума, бе? Че си маняк. А? Ти, брат, хлопа навътре. Кое е хлопа навътре? Ти. Направо играй, навътре. Значи си разбил някой лагер, ама тотално. Защото моето не хлопа, моето само трака. Сега да ти покажа. Айде да ходим, дай, че няма време. Чакай, бе! Не казах на два. Само кеф, плъчката е бяла. Аз бях малко скептичен, че ще изглежда хубаво, да я знам, кеф му. Само дед гумата някак да напръскам бяло. Ти не можеш да се задържиш, бе. Коя снимка ти не можеш да задържиш? Мяу! Леко е. 5. Как? Колко е? И 5. А, и мой да пушим, бе. Кукерин колалица. Fuck you! Додо!
Ело! И енджин е капут. Брат, я съм скъръс. А? Човек? Чуваш ли това? Да. Скър се някой, брат, не знам, де трябва би писал тази и е така. Слушай. Имаше едно тън. Да, тън. имаше, сега го няма. Един проблем по-малко. Да. Я пак да го чуя. 648 км, как е? Малко я карам. Това са лагерите, няма как се Но то някакво друго. Не бо, като правих и така, виж, и като вършах гуми, само гледа палиш как тръгва на приде, брат. Като си какво става тук е? Някой виж. Вижда? Да. Някой мазна. А. При там се паркира, брат. Ай, дойди с мене после. Къде? До Тело. Къде? Тело. До Тело. Следаскал. Не мога, брат. Що? Да,